това е един от най-обичаните български музиканти Илиян Михов Баровец. Ще отбележи 30 години на сцена с голям запомнящ се концерт. За първи път почитателите на Баровеца ще чуят по различен начин популярните му песни, с които израснаха няколко поколения. Те ще бъдат представени с аранжименти, насочени към модерната поп и рок звучност и смесени с балкански фолклорни елементи и ритми. Сега ще чуем модерния начин на представяне на няколко популярни песни на Баровеца в едно изпълнение, наречено Машъп. Това изпълнение включва песните «Направи една грешка в живота», «Направи една грешка в живота», «За теб всичко ще направя», «Бялата птица», «Изповед», «Обичам живота», «Баровец» и песента «Птица в клетка». Представям ви Илиян Михов Баровеца! Дискотеки, в ресторанти, скитам нощ и ден. Пиене, пари и мацки, винаги с мен. Дискотеки, в ресторанти, скитам нощ и ден. Пиене, пари и мацки, винаги с мен. Баровец, баровец, баровец съм аз. Баровски ще си живея всеки ден и час. Казваш го на всички, ала виждам как играят палавите ти очички. За теб всичко ще направя, знаеш какво мога. Видели те с някой друг, моли се на Бога. За теб всичко ще направя, знаеш какво мога. Видели те с някой друг, моли се на Бога. Върни се пак при мене, птица бяла, защо отлитна песен не допяла, защо прекъсна хубавата песен, душата ми е като вкъсна есен. Върни се пак при мене, птица бяла, защо отлитна песен не допяла. Душата ми е като вкъсна есен. С мен живееш, с мен се радваш, когато плача, с мен е страдаш. Направи една грешка в живота, за да се чувствам свободен. Направи една грешка в живота, за да се чувствам свободен. Тази песен не е моя хит, тя е изповед за сторен грях. Моята любов на хилу.
живот не дотяга, все така ще си живея. Нека музиканти свирят, баровеца да ми пее. Хубав живот не дотяга, все така ще си живея. Нека музиканти свирят, баровеца да ми пее. Обичам живота, обичам живота, роден съм под щастлива звезда. Годините не броя, ден за ден живея, като че ли утре ще умра. Обичам живота, обичам живота, роден съм под щастлива звезда. Последното беше много добро. Жесток си. Благодаря. Добре дошъл. Заповядай. Благодаря. Ух, изборих се. Аз се слях тук. Леле, от кога съм хола на дискотеки, на купони. А това беше едно парче, колко 5-6 минутки някъде. Да, ще те поканя на концерта. Покани ме. Да изпиташ истинско удоволствие. Явно трябва сериозна физическа подготовка, дами и господа, за концерта на Илиан, за да може да издържите физически. Защото всяка една твоя песен вдига, вдига тялото, настроението. Да, още повече, че аз там няма да бъда сам. Ще бъда с 10 музиканта. И много по, още по-интересно сме направили песните. Още по... По-завладяващо е, емоционално, да. Ще... Това, концерта е многожанров. Той... Няма да бъде само с такива песни. Да. Ето да аз... кажем на 9 октомври. Да, на 9 октомври в Joy Station. Joy Station, 20 часа. Да. Замислили сме много хубаво нещо. Той ще бъде многожанров. Ще има и народна музика. Ще има и, както казахме, някои парчета съм ги аранжирал в поп и рок песни. Имаме любим лав с... Имаме да любим лав с музикантите. Като им занесох нотите с аранжиментите и те, понеже са ги свирили в първичния си вариант, започнаха да свирят и ме погледнаха така. Аз си към... Кво мислите? Единия каза. Ами песните си... Както си искаш, така ще ги разваляш. Що после... така си решил? Да, но после да. Аз в оркестъра съм вкарал и рок-музиканти и всичко е много истинско. Музикантите са много добри, даже на отделни места казвам, тая песен имаш соло. Ти си тук, с тарамбуката, с тъпана, с акордиона на народната музика, с саксофоните, имаме два саксофона, ще сирим, китарите, има акустични версии, които съм направил, някои балади съм ги направил акустични версии, примерно само пиано и глас, другата китара и глас и акордеон класически. Много, много хубаво става. Дами и господа, може би повечето знаят, други не. Илиан преподава в училище на ученици. Ето учител. По този повод мога да кажа, че ще има и академична изненада за всички зрители. Ще изпея една песен, като акомпанемента, хармонията ще ми правят момичетата от моя хор. Да, за тях е, за тях е огромна да. Награда това да се появят на такава сцена. Не знам дали знаете, Joy Station е един от клубовете в Европа, които имат най-хубаво звучаване, осветление, всичко. Знаем как с Вени имахме... Прави, да. Направи концерт, песните от 90-те и бях поканен да изпея. Поканихте. Е, ти да. Бе покани да изпеем заедно песента Най-щастивия ден на контрол. Беше да. Много впечатляващо. Добре, ти всъщност на саксофон, на колко още инструмента да свириш? Аз съм кларинетист. Да, на народната музика ще свиря с кларинет. Да, но иначе свиря пиано. Учител, ще музика... Свиря и, ще свиря и на една песен съм вкарал блокфлейта. Знаеш ли какво е блокфлейта? Не, не. Една такова малка флейтичка. Много красиво звучи. Много това. Красив звук, да. Много красиво звук. Е, кажи по Орфей да дойде. Да. Я съм. Ти си... А, ето го Орфей, дами и господа.
човек като тебе, който е останал в съзнанието на, на нашето поколение и на по-възрастното, като човека, който с песните си се къпе в пари, много е богат, той е баровец, а ти решаваш да преподаваш, учител да станеш, да се занимаваш с музика, дето, нали, по пътофа да печели. Можеш да станеш една мутра, да си имаш по-охранителна фирма. Имах такива предложения. Не! Имах предложения за бизнес. Аз исках да се стана музикант. Даже, да ти кажа, скоро бях в... с Куко Бенд бяхме, направихме предаване, тяхното предаване и Камен Воденичаров, като ме представи, каза: Илиан Михов, пое въздух и вика: Абе, ти кажа честно, не ти отива баровец. Трябва си по-голям тежкар, такъв на дупка. Тариката? Да. Илиан Михов, тариката! Така че... А, имало ли начин такива съблазнителни? Имаше съблазнителни, обаче аз се опазих. Аз знаех, че как това... запази Илян, как се съхрани, как остана на земята здраво стъпил и същевременно и добър, прекрасен родител, който бях впечатлен от интервюто ти при колегата Цитиридис, който сподели, че мило и драго дава за децата си, за тяхното образование. Еми да, тогава трябваше да взема решение дали да вкарвам всички пари в мене си, да бъда супер звездата. Защото аз съм музикант, ако ми дадеш сега 10 дни, аз мога да направя един албум. Аз имам и студио, имам, работя перфектно с звукозаписната техника. Имам студио и в училище, и в къщи. И всичко това мога да си свира. Много неща, аранжиран си, аз съм завършил класическа музика. Но, за мен музиката е всичко. И аз реших, че по-добре да влагам в образованието на децата си, отколкото да влагам в себе си. Стига, бе. В себе добре, си ти си музикант, нали така? Да. Чуваш много добре музиката. Чувам, да. Щом чухме, бе, мол. Звуците, да, звуците на природата ги чуваш, нали? Да. А как не си успял да чуваш шума на парите? Ами аз го чух, аз използвах този момент. Така ли? Да. Имаш ли големи бъкшиши? Които каква да, да заслепат. Каква това е много жълто сега. Не, жълто. Не, сега ще кажа защо. Кажи не. Ми каква ти е представата за големи. В момента в театъра... Сега ще кажа. Примерно, някой да ти е пари, едва ли не да си купиш една гарсонера или кола. В момента това го играят в театър зад канала. Играят същата пиеса, как си купих за една вечер апартамент. Да, това, тази история да. Да. Ама това не е възможност. Кое не е възможно? Никой не дава такива бъкшиши. Сега да. Тогава. Знаеш ли, аз казвам, ние тогава правихме пак същото. Аз те са давали за култура мутрите, а ние, да, ние гледаме към тях с лошо. Ами те даваха. Знаеш ли как разделяхме парите с колегите? Сега бюджет е 0,4. Тези за тебе, понеже нямахме броячна машина. Тези за тебе. И така ги раздаваме и никой не се сърди, защото на другия ден пак така беше. А кое те мотивира сега да се занимаваш с музика? При положение, че вече ги няма тези капитали. Аз не съм спирал да се занимавам с музика и аз съм този юбилей, 30 години, откак пуснах Баровеца. Да. Аз съм от 77-ма година всяка вечер в кръчмите. Всяка вечер. И сега пея всяка вечер по 4 часа. И ако ми кажеш сега да направя един концерт на Синбеци, веднага ще направи то много качествен. Аз пея еднакво пред 10, пред 10 хиляди и пред 100 човека. А, да. Ето това е всъщност сковничето. Ще го направя. Ти не делиш на всяка цена да е не деля... пълна залата, стадион. Нито деня ме интересува, да, нито ме интересува кой какво работи. Тоест ти ще се отнесеш по един и същи начин и музикално, и професионално, а и трима човека да са в кръчма. Да, и хората са го усетили. Да, те го усещат. Всеки човек има чувства и ти не можеш да се отнесеш високомерно към този човек, защото той го усеща. А нашата работа е като в любовта. Не си ли тръгнеш с добри чувства, няма връщане. Така е. Всичко е въпрос на чувства. Една лека подигравка, едно леко високомерие остава в човека. И не трябва да си го позволява. Според мен, артиста не трябва да си го позволява. Но гледам, че имаше наскоро пак някакъв скандал. Сега не знам доколко е вярно. Това е с Кичка Бодурова, мисля, че беше в Пловдив някакъв концерт. И се е чакали хората. Това всъщност много... Да, не ме изненада, между другото. Така ли? Аз имах в Америка
подобен инцидент с нея, така че... А, не, аз имах предвид такъв ранг, защото това са големи имена и ти си голямо име, и да караш хората да те чакат безумно, това е някакво безумие, не го разбирам. Да. А времето лети. Хората са си платили да дойдат да те гледат. Естествено. Така че от сега да знаете, Илиан Михов няма да закъсне за концерта си. Той ще започне в 20 часа. Ще имам и колеги. Плюс, минус, примерно. Поканил съм и колеги, които ги държа в тайна. Те ще пеят с мен. Добре. Има дуетни песни, има инструментални, атрактивни изпълнения сме подготвили, така световно известни. И въобще има едно парче, на което правим каквото си искаме. В рамките на парчето, естествено. Къса ми синджира направо. А понеже вървим към края на нашия разговор, искам да те видя като човека, който всъщност... Аз обожавам джаз, саксофон, това е тромпет. Това е хубаво. Аз също слушам секстон. Звука на тези инструменти ме карат да се въздигам. Може ли сега, специално за нашата публика, да направиш едно изпълнение с твоят инструмент? С сакса. Не ми даваш трудна задача. Може, разбира се. Питам, не знам. Защото аз не преподавам саксофон, нямам идея какво да ти кажа, какво да направиш. Така добре. Че, дами и господа, Илиан Михов, за вас специално, сега ще... Охо, той гледай, той си има цяло снаражение. Кой ти е любимия саксофонист, Илиане? А, нямам. Нямаш ли някои от световните... От кой си... Имаш ли си така, от някой да си се учил специално да... Не мога да кажа. Не можеш, не си... Да, обратно е. Да, ето, заповядай. Обратно. Аз не съм много по тия музикалните части. Не, ще го какво ще ни изпълниш? Ще изпълня Карлес Виспър. Добре, дами и господа, Илиан Михов, саксофонистът. Thank you.
Здрави, приятели, при мен. Така. Дами и господа, това беше всичко за тази вечер. Ще се видим с вас следващата неделя отново в 21 часа по телевизия Евроком. От мен приятна вечер, а сега най-после Илиан Трио Елеганс ще изпълня за вас една много хубава песен, която разбива сърца и души. Заповядай, Иляне. Бени, Бинско, Баси, Бенжи.